на спорт паласме, където се провежда турнира млади стрелци по стрелба с лък. Домакин е Варненския клуб. В момента всички състезатели са там долу, за да видят резултатите си и да си изтеглят стрелите. А тук буквално е гора от лъкове. Виждате? Вижте. Това е най-характерното. Бинокли, всякакъв вид и гора от лъкове. Много ми е трудно да ви ги покажа всички, защото трябва да отида чак до другия край на стадиона. Но виждате цялата тази купчина от лъкове, лъкове, лъкове. Състезателите взеха стрелите си и се прибират за следващата стрелба. Невероятно място, спорт палас, на стадиона се провежда този турнир. Прекрасни условия, перфектни условия за стрелба с лък, тишина, спокойствие, красота и изключително топло време. Днес слънцето няма да пощади никого. Близо 130 състезатели участват в този турнир, който ще определи най-добрите носителите на приза. Наистина фантастична атмосфера и огромна красота.